очи, изтръгнати от взиране, с вени като шнур на мини. И ние можем да умираме едва на 30 години. Политаме безумно светещи като изгаряне лъчисти между телата, тленно кретащи тела, изчезващи в искри. Каква награда да изживеем своите делници като изгаряне на клада. Тъй млади и каква награда да изживеем своите делници като изгаряне на клада.